Документираме сега на кой прави тук шаурем, прави картофи. Право, зора, трибулаците. Пилота. Сними малко вътре. Пилота на самолетницата. Добре. Бръм на едно място. Замири се на изгорява трева и на... Ташак, пълен. Не е лоша кола, ама трябва да ти Малко повече сила и трябва. Много повече сила. Поне се изчистиха гумите от калта. Това не се трева. Замири се на стърготина. Все едно си рязал дърва. Ако беше осмак и двете гуми щях да фърлят, ама... Няма шпер, няма нищо. Обаче стана добре. Тук стана хубава рисунка. Отивам на Уинтер Парк да пия кафе. Алрайт, братле. Ай, прати го после по скайпа. Той ще е много дълго, да знаеш. Чакай да видим тук са. Отвори прозореца, Тос. Айде, състезател на пилотницата. Добре. Давай.